Здравейте хора от YouTube и хората, които гледат този и които гледат този клип. Днес от заглавието явно сте разбрали, че ще снимам с моята мила гръзнавата сестричка. Така. Ще задавам въпроси и тя ще трябва да отговаря. Ела тук, сядай. Ще ми гледат хората и се излагат. Добре, първият въпрос от мене, защото никой не ми писа нещо в коментарите, защо не го правите. Първото нещо, което искам да ти задам е доста трудни въпроси ще задавам. Колко е 5 по 5? 5 по 5! Айде, молята най-лесното, молята, покажа. Един грешен от 10. Та така. Втория въпрос от мен е так. На колко години е Spider-Man? Извинете, ча. Така. Това беше епизод първи. Зададох и два въпроса. На всеки епизод ще задавам два въпроса. Това беше от мене. Коментирайте, оценете и дай положителен вод за този клип. Благодаря, че бяхте след. Ще се видим следващия път. Да, до следващия път. Айде, чао.